Добро утро, приятели! Включвам се от изгрева на Пловдив, от Младежкия хълм. Тази сутрин така реших да изляза и да побягам. Не бях излизал да побягам от доста време насам. И знаех така, че е трудно тази сутрин, няма да е както обикновено. Така си беше, но в един момент се сетих, че не съм си пуснал музика горе-долу на средата на тепето. И съответно си пуснах музика за бягане и така стана ми една идея по-леко. Има ли неща, които вие правите, за да ви бъде малко по-леко, когато знаете, че се очаква някаква трудност? Ще се радвам да споделите музика, която вие слушате, когато бягате, и дали бягате по-редовно. Ще ми е много интересно. За мен лично спорта е така едно от основополагащите неща за здравето. Така че освен добавките се старая редовно и да